цигана е друга кола, бе. Това да не повярваш. Да, бе, това да изпочва. Нека 9 см трябва да завием дясно. Дясно? Да, после 5,5 км, след 5,5 км на... Пригответе се да завиете рязко на дясно след 800 метра. Това е това, бе. Да, че мога да бъде. Тук да не пода. Border Police, да. Той си кара, ама... Той е гранична полиция.
Каква е Врачанска и каква е Видинска. Че там тя гледаш?